Здравейте, аз съм Николас и правя това видео като едно бързо включване. Иска да ви покажа нещо. Това са резултатите, които получихме най-накрая. След доста борене, първата продажба на този продукт. Наистина съм много щастлив и се вълнувам страшно много. Истината е, че последно време не съм бил толкова постоянен, колкото искам да бъда. Виждате, че това стана на 3 февруари. Откакто стана, не сме имали други продажби. Причината за която е, понеже има големи проблеми с пиксела. Както виждате, 34 автокарт. Някои са от мен, нали? Просто като съм си играл с сайта, обаче има доста, които със сигурност не са от мен. И има големи проблеми с пиксела. И като цяло това много ме демотивираше, но мисля, че сега вече го оправих. Направих нов пиксел. Надявам се да работи. И исках да направя това видео, за да ви кажа, че продължаваме. Това е първата от много продажби. Доста време съм чакал този момент. Наистина много вълнуващо. Нямам търпение за следващите продажби. И да, не спирайте и продължавайте всеки ден и ще постигнете целите си. Хубав ден!